Айде, момчета, готови ли сте? Чао, айде. Темпото. Значи, от тази линия, от ЖП гарата нагоре, живеят българи и малко мене там циганчета, малко турци живеят. А от гарата надолу, значи обърни се надолу, тук живеят почти всички цигани живеят тук. Турци, мене с цигани вече живеят. Тук никакви българи няма. Той ако намерим някой българи, ще е много долен. От нас по-ще е долен. 9000 жители живеят в тази махала само. В тази махала, квартал Надежда. 9000 циганчета и турци и голи цигани, да не говоря вече за по-нататък. Едните цигани са калаши, другите са бургуши, други са турски цигани, други са голи цигани. И тук някои натурални цигани вече каже, малко съвсем. Аз не съм воден турски циганин. Как ти кажа, аз не мога да се обясня късъв момент. Ще ходи малко патешки, ще ходи. Мерси. Най-накрая скалата с... Откраднаха вратата на тоалетната, пътната врата откраднаха и просто нямаме възможности как да направим. Все едно вънка живеем. Тази стая е празна, защото нямаме просто мебели. Имаме само 2 легла, една печка и един гардероб. Друго нищо нямаме. И това е. Просто нямаме възможности, не работим. Лучите спът тук долу, друго душек, тук друг душек. Какво да правим? Вътре по-голям душек. Не мути, майко. Бабо се, значи слабичко, бабо слабо. Ой, мамо. Аз се казвам Алтънка, пък пари няма. Уж Алтънка името ми, пък няма пари. Няма сестро, няма. Алтани. Свиква се. Е, така, насвиква се. Няма да правим. Шефе, тук е нас! Само искам да чука! Минай! Аз съм! Добре съм! Злата ми ти как работят! Хайде! Ей, нашия ги кара сред време! Кара беза! Колата! Така си!
Зорка се казва. Като на Парванов жена. Това е съпругата ми. От 10 години няма. 10 години. Загуби си зрението. Сега е пенсионерка по болест. Мъжът ме води. Той ме води, когато се налага за нещо, той ме води. И той ми е само вкъщи се справям. Нали съм свикнала като домакиня. Аз 27 години се водя с мъжа ми, сме женени. От 10 години, както слепях. Ожених двамата сина. И внуци, ето и 4 внуци. И тъй, и сватбите, и поддържах ги като войници, като достойна майка, и бал направих, и абитюренски вечери, всичко. Ако нещо вече те не са доволни от мен, нека кажат. Мариан ми е такоза. Шефа, ако Николя хубаво, ще ми сгони, ще ми удари ритника и заминавам си. И децата гладни ще останат. Имам 9 деца, застой си изкарам прехраната. Ти си касапен, нали? Касапен съм, да. Ето Касина бе вече живее тук на втория етаж. Женени има 2 деца. Големия в момента е на училище. Първи клас, на 7 годинки и половина е. Учи в българско училище. Не е в ромското училище, тук както се води 6 основно имаме, което само предимно роми учат там. Аз съм го дал в българско училище. Да, смисъл такъв, с тенденция за по-големи успехи. С по-съвременно знание. Има единици от ромите, които имат възможност по някакъв начин да изкълъпят да изучават децата. Обаче това са много малък процент от квартала и заради се получава неграмотността на ромите и на децата. Ами, Анче, кръвното ти високо. Пак 130 на 90. Няма да пише едно хапче. Ние бяхме здрави, като коне бяхме здрави, сега вече се разболяхме, не знам от какво, що е. Дигаме кръвно, да. Аз дигам кръвно, аз ти кажа, че на вас ми лъжа, на мен ми истина. Аз дигам кръвно 300 на 140, после 270 на 100, 240, много лошо кръвно дигам. Много место кръвно дигам аз. Заповядайте. Тук живее и големи ми син, казва се Киро, той е музикант. Его как се пие, музиката го дразни, сега се душа, тук живее средния ми син. Мариян се казва, тъста Хайме Радка се казва. Те ме са подчинени, понеже сега при мен живеят като старее вече, като стана повече, ще видим кой ще направи, кой ще стане. Как ще дилим, кой ще направи, когато дялба ще направим, ще видим. На по-нататък ще помислим. Заповядайте. Bum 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 bum.
Тук този оркестър е роднически оркестър. Е. Тоест ми син, оне ми брат му син, оне ми братовчет, оне ми кумши и събравим се така, да направим оркестър. Това е. Всички са слухари, останалите музиканти. Но стараят се, опитват се, правят всичко, може всичко да направят. Когато се поиска, правят се. Само да има репортар, да се свирят някъде, да се вземи. Тук преди 10 години направих ансамбъл. Електронен оркестър беше и направих касета с танцорки, с певци, с певеци. Един наш колега музикант, той го кръсти. Аз си го кръстил и съгласихме по неговото, белите небеди и така. Бабин ден правим, на бабите дена днеска, на жените дена. Който ражда, който има много деца и ние ходим да пръскаме. Аз съм баба. Да са живи здрави всичките. Тя е най-старата баба в този квартал, която е богувала. Деца са раждани по къщата и по домовите и тя много услуги направила в този квартал. Хайде, тен жива здрава, ти на кишовица. Хайде, тен жива здрава. Хайде, хайде. Скалата. Хайде, да си жива и здрава, майко. Да не се разболееш. Ние сме Евангелска 50-на църква 4, въпреки че в много страни нашите роми изповядват и исляма. Докато основно тук в България ние изповядваме християнството. Докато знаем, че македонците изповядват исляма, там задължително е, щом стигне, трябва да си мухамеданин. Докато тук пък в България, слава на Господа, че Господ ни опазва това. Ние сме християни и сме приели правилната вяра, защото сме разбрали истината за Исус. Значи така наричат тук в квартал Надежда музикански цигани. Ритъмът просто е в нашето тело. Знам. Хайде, момчета, тръгваме. Рашко!
Оркестъра сега в момента е пазарен, отиваме да свирим в горната махала, да свирим нашите хора. Ще се ни получава, се върнем, пак се върнем. И там ще да направим нещо било тържество. Малко тържество и се върнем. Ако чуш, брат, скачи. Шефо, федерацията, искахме! И аз не му обръщам внимание, зато и по някакъв път. Ами какво стана с го? А ти тръгвай, бе! Ей! Тръгвай! Видите сега ти води колоната се пине. Тази ограда, преди 10 години направим тази ограда, да не прескачат деца или мъже, пиени хора, да прескачат да стане някой катастрофа с влаковете и да ни крадат тук някои камени, работи. Не е такава. Кажи го де. Линията трябваше да е след знам го. махалата. Ама сме изолирани от града. Това е истина. Ами що? Защото сме ромите, нали? Иска да напусна циганската махала, защото много нередности има от нашите съветници. Искам отиво да сменя в българска махала, обаче нямам пари и не мога да се продавам къщата, защото няма такива хора, които да я купуват. Просто отидаха сега да видят нещата, как ще процедурат нещата и тук е от ромски произход, обаче са срещу българи, средата е по-друга, по-интелигентна и ние чакаме сега да започнем да видим как ще станат нещата, и са по-други хора, по-така интелигентни, както не долу ромите са по-простички някакси да се каже. Има разлика, разбира се. Това са помежду българи. Средата е съвсем друга. Хайде да си живи здрави, благодарите ви. Също и... Хайде да сте живи здрави. Хайде да сте живи здрави. Ами, момчета, ситате, ай! Не, още е рано, не са подготвени. Нещо стана здравство. Не са подготвени. Сега като и аз знам, че ще свиря за сигурация, знам, че е мой човек, знам, че всичкото преди няма грешка, обаче стават грешки. Стане, бе, ще има пак работа. Абе, ще има. Има работа, да се забавя малко.
искат така. И на този ден, на Бабин ден, на 21 януари, така къпим булките. Също така и младоженците. Бабите помагат, понеже когато се разболява някой беби, отиваме при нас баба, дето дойде тук да пръска. Устата маже, на ухото нещо, или като пада небето му, те, като дига нещо пъпа, като за някои работи. Защото някой път и лекарите не разбират това нещо. Това е чисто просто бабишка работи. Хората едно време по бабишка са раждали. Например, майка ми мене вкъщи ме е родила. Всичките деца са вкъщи. Като тази баба отиваха в къщата, влака като идва моето миче, тогава ще раждаш. Като стане светло на обед, те и казаха хората. Дълго кафе и билков чай. Да. Друго. Сега вече животните станаха по-хубави хора, колкото и циганите са брат. Мразим се, разбира се. Сега брат, сестра, бурчет с бурчет. Всеки завижда. Абе, Завист. Завист много има. Сега да имаме 1 милиард пари, сега ще ме фанат една бомба, ще ме бъде ракет и готово парите ги няма. Например, сега да го видя, че излиза с инструмента си и му завиждаме, той е работата. И накала си викам пак. Как връждувате с бирени, с ракетни, с нещо са карате ли? С зависти. Всичко те са завист, ни са карами, ни са биени. Ами понякога са карами. Понякога са карами. Понякога са биеви. Сега оркестъра ще направим за барбаката и за госпожата един хубав кичек. Пушете си цигарици. Тази инструментите си вземете. Вие да не му снимате тъй с яките. Моля ви се, ако трябва да фърля яките. По някакъв начин искаме да помогнем на нашите хора, тъй като нямат на често работа. Когато ни трябва оркестър, каним и този оркестър. И ни харесва тази музика, която свирате. Ние имаме много голямо желание и да развием и други бизнеси, и да създаваме работа на нашите хора, обаче на нас кредити няма. На нас, като отидем някъде да изтегнем 500 лева, те казват, ами ли адвокат или лекар трябва да ви стане свидетел. Отде да ги търсим тези свидетели и да ни отпуснат за 500 лева става въпрос. Пък за бизнес, какво да ви говоря? Имаме много идеи да развием нещо, да направим нещо, обаче не се обръща внимание.
Къпим младоженци, защото миналата година правиха сватба и първата година след сватбеното тържество ги къпим. Нашата традиция е такава в Сливен и това е друго. Какво да обясним, имат се детенци, да им живо и здраво и моите внучи. Те са млади хора. Млади хора са, да, двамата са на по 18 години, да са живи и здрави. Все деца да има и това е, браче. Като няма пари, поне деца да има. Ами работим преди в чужбина, ама сега вече няма чужбина и каквото останат запасти, това се изхранваме, друго няма. Това е. Лека нощ! Приятно ми беше. И на мен. Аз много се нагордия, че съм циганка и... Ами всички тук, които сме цигани, но гордеем се с това. Не можем да кажем, че... не можем да кажем, че не сме цигани, защото ние просто сме цигани, прилизаме този етнос. Не знаем как да се забавляваме, за разлика от българите. Те са по-скучни от нас. Да не се обиждат, но си и те. Имаме си хубави дрехи, обличаме се. Просто умеем как да се веселим. Уважаваме празници най-вече. Аз съм в първо. Уча за тох. Готвач, сервитьор, бармен. Аз също уча в първо, 10 клас съм. Пазарно стопанство. Аз съм завършила. Аз съм 9 клас, уча хуманитарен паралелка. Всеки се мечтае за едно хубаво бъдеще. Семейство, деца, дом, приятни изживявания. Да се оправи живота в България, да има работа, всеки да има пари, всички да са на едно положение. Да се гордеем, че сме българи. Ами ако чакате традиционен танц на циганите, той ни идва отвътре ни идва. Изобщо на сватби, на банкети, на всички банкети там се играе. Дори в българите се играе. Всяка част на тялото се движи. Как започва движи? Всяка част на тялото се движи.